човече! Здравейте! Аз съм Тибо. Атка. Аз съм Чук. Малите хора. И днес ние ще снимаме на Елсворд. Да, в това клипче няма да играем, само така ще седим тук саманичко и после ще започнем да обясняваме за героите. Кой какво може, кой какво що. В смисъл, ако започнете да играете тази игра, нали, ако тръгнете да си избирате герои, ще ви кажа някои неща. Много неща не може да разберете ей така просто и за това. Да, и тази чище е само да ви покажем героите, иначе ще продължим с нова игра и ще ви покажем как се играе. Да, и ще бием бомба! Добре, как отворих тая? Да, имах малко проблем с Ан. И добре, Вижте, Локи! Ой, какво е сладко! Ой! Но по-голямото... Но по-голямото Локи повече ми харесва. Ляка. Добре, да, котия. Уау, кот. Добре, така. Добре, да започнем героите подред. Това е Ад. Синоним на това име е въшка. Или поне ние така му викаме. Да. Ето го. Това са неговите оръжия. Казва се динамата. Всеки герой си има различни оръжия. Или различно. Зависи. Да, тук пише, че на 16 години е момче. Добре, ще му вярвам. Ето, да го приближим. Добре. В тази игра е като покемон. Може да еволюираш. Тук отдолу може да му видите атаки и комбота. И на 15 левел еволюираш и първата му еволюция е Та-да! Psychic Tracer или още казваме Психотрашър. Да. Психотерапевт. Добре. Да. Сега по-лесно ще го запомните. Това е лунатик психар. Да, психар. Нещо психиатър тук. За него не знам кой знае колко много. Знам само, че той е понеже нов герой, още няма трета еволюция. Да, покажи сега другата. Но в корейската версия на играта има. Добре. Това е Arc Tracer. Ама ние му викаме Trasher, защото идва от траш, което означава буклук. Да. Да, има златна диадемка, вижте колко е фешън. И какво яко якенце, леле. Някой модел ще кажеш. Да, по принцип, ние всичките герои сме ги кръстили. Ние почти всички с някакви прякори. Да. Така. За по-лесно така ще ви казвам. Това е Mastermind. Вижте, вързала си косата. Леле! И тук, чакайте. Тук все още пише, че той е момче. What the fuck? Чакай, какво? Вие ли стига говори така? Чакай сега. И да, ето му ги пак динамото. Ето, хубаво и дълго якенце. Скачулка с ушички, което е много сладко. Добре. За колко път? За това. Mastermind. Добре. И това е... Елсворд, дами и господа, един от първите 3 героя на играта. Даже на него е кръстна играта. Елсворд. Така. Ето, вижте какъв е секси. Вижте какъв е секси, какви готини железни обувки. Никога не ви трябва да имате късмета да ви ритне. Дупе. Кой знае какви къвички има? Добре, как ти да е? Това е неговата първа еволюция. Чорапите са нагоре. Много Добре, показва другите. Така, това е Елсворд. Първата еволюция, Sword Knight. Да. Найт! Извинете, тя не знае английски. Вижте на био. Ако продължава да се опитва да говори английски. Това е Lord Knight. Ето тук отстрани може да видите колко кръв, Psychical Attack, Magical Attack, Defense
И другия дефенс, да. Това е един от трите героя, които имат максимум кръв. След малко ще видим и останалите. Това е Magic Knight. Да. Вижте как му пламти ръката. Ще кажеш, че е фанал кибрид. То да не би да пуши. Да, а това е Рунслеер. Има сутиен. И керданче, и три опашчици, да не ги забравя. Така. И да, виждам отново обувките пак са железни. И да. Този герой не трябва да вирите. И това е последния Sheet Knight. Така. Според мен най-якия. Ето го с опашката. Уи! Бяло ластиче. Кажи сега другото с улиците. Мълчи сега, не подсказвай. Ще ти изкарам на дъската и ще ти пише двойка. Ще ти подсказваш. И единица. Да. А това е Infinity Sword. Дами и господа, убийцата! Убийцата, хора, убийцата. Има и гердан. И... да. Та. И дълъг и чуруцат. Добре, няма значение. Да, тук долу може да гледате. Това е Айша! Тя и Елзуорт са кажета. Не. Макар че тя е 2 години по-голяма от него. Тук пише, че е на 15 и е момиче. И оръжието е скиптер. Така каза играта, аз не съм казала нищо. Абе, остави момичето на мира. Ти като си била на 10 години, може ли си така като нея? Еми. Добре, това е първата еволюция, Height Magicum. Да. Много е сексава. Вижте как не... Да, един път ми казаха да седя мирно като бях с нея. И какво? Как да седя мирно? Тя се върти непрекъснато. А това е Elemental Master. Дами и господа, тя пада от въздуха. Много е сладка, има якенце и пречам. Скиптера е готин. Къса поличка. Какво е? Пандълчица. Ето е и сладката качулка. Ако си я сложиш, прилича на бялата шапчица. Да, и опаче си с златни ластичета. Леле, къде си ме? Това е Dark Magicum. С тази, която бяхме преди малко. Още не. Още не. Да. Ето тя има шнолка с Джак. После ще ти обясня какво е Джак Ейли, знам, че не знаеш. Добре. Да, тя е най-обличената еволюция и се превръща в най-голата сигурно. Ето я. Това е Void Princess. Има брадва и прилеп. Да, тук долу може да видите, когато използва прилепа. Не знам кога точно ще стане това. В момента стават само лазери. What the fuck, колко скотни, не знаех, че тази е така. Ето го прилепа. Дами и господа. Да. Ето, тя е със сутиен, скръщен на него. Вързани опашчици с черни ластичета, черни пандълки даже. Секли. И да продължаваме нататък. Това е Battle Magicum. Кифлата. Да, еволюцията на такчета. И това е Domination Witch. Има някой да кажем. Ами мога да кажа само, че тя има една атака, хубавичка такава, в която тя нали, да, има и пандълка на задника, да не забравя. Тя... Стига се смя. Казва се Magical Makeup, в смисъл, да, който на английски ще знае какво означава, защото, или, добре ще го кажа така, Magical е магическо, ето даже тук долу има. Мейкъп е нещо като гримирам се. Онова, дето тя се променя. Да, и тя просто за минутка, да не кажа 2, се променя, започва да не използва магия по друг начин. Едни топчета понеже тя мята и започва да ги мята по друг начин.
получава крилца. Тя принципно този герой може да лети, но това ще го видим като играем. И да, и изобщо си променя вида, порасва, опашките и се пускат по-дълги и да. Готино е, всъщност. Бие много демчик. Добре, това е Рена, моят любим герой. Колко е сладка. След малко ще видим колко мога да я пръсна циците. Така. Има и такчета. Да не забравим такчета. И късополичка. Добре. Това е Combat Ranger. Наскоро я промениха, преди не й беше така косата и преди не гличваше в лъка. И не беше с токчета. Да, тази еволюция е, да кажа, близката, в смисъл, файтър. А тя принципно е с лък, но тя е файтър. Много е малък рейнджър. Ето я следващата Wind Sneaker. Какъв лък? Но принципно, какво? За такъв лък тя използва краката си. Иди я питай защо. Очевидно и харесва да рита. Надявам се да не си правят дует по Рита не се Селсуърт. Да, има и бамци. Така. Това е Sniping Ranger, моята любимка. Ето, новата коса. Лък, дрежките. Има токчета, тя преди нямаше токчета. А това е Grand Archer. Да, моята любимка. Ето, казах ви, че мога да я порасна. Няма значение. Да, има готини неща. Добре, да съди сега. Казвам тук на хората. Тихо. Да, има готини шнолки. И тя е най-далечно срещата еволюция. Можеш да си в единия край на мапа, а противника да е в другия и да го оцелиш. Ето тук да го можете да видите. Това е някаква нейна атака. А това е хиперактива. Не, това не е хиперактива. В група си говоря. Това е хиперактива. Актива. Да, за това говоря. Добре. И това е Trapping Ranger. Тя е смеска и отдалечна и близка. Хем може да стреля, хем има и нож, с който като месар. Да, ето я. Night Watcher. Не се вижда тук ножа, но гледайте тук. Може да го забележите, макар че малко невъзможно. Защото мисля, че не се показват комботата. Да. Това е Рива. Да. Вижте каква готина ръка има. Добре, това е Sword Taker. Вижте каква коса има. Просто нямам думи. Да, Джастин Бибър всъщност не е Рошов, само да ти кажа, а той е с зализан перчем. Да. Не, че го харесвам, просто този перчам няма забравяне. Всеки с зализан перчам го пази към че е Джастин Бибър. Ето го и зализания вече. Вече малко прилича на Джастин Бибър, обаче не е рус. Той Джастин Бибър рус ли? Да. Не знам, аз не съм по тези неща. Да, това е Blade Master. Има якенце пухкавичко да го опази от студа. И с него не се занимавайте, вижте какви обувки има. Да, това е моята любима еволюция, това е Overtaker. Белия кичор. И вижте го, навсякъде е съдран. Горе кички. И добре, кой може да си държи меча зад гърба и то да му стърчи над главата? Ето как се е отдрала до Добре. Вижда ли, препазвам съм. Това е Reckless Burst. Вижте го колко е як. И той има герданче с кръщи. Има и черепогащик на ръката му, с която държи меча. Да, и с него не се занимавайте, защото и коляното му е бронирано. Изобщо не се занимавайте сега, герои. Да, ето го Weapon Taker. Вижте го каква лента, изящно. И опашката, няма накъде. Такава втора няма. А мечо му прилича сякаш е направен от лего. Да. Ето го и педарас командър. Ветеран командър. Така. Аре,
Трябва да сложим стикер 18 долу, когато снимаме. Естествено. Това е и... Виж колко е готина. Вредно нещо. Ето вижте, не се знаят годините. Тя е робот, what the fuck? Кой знае годините на робот? Трябва да гледам кога е създадено. Добре, както и да е, това е код Екзотик. Вижте, плата и сякаш е направена от метал, но се движи сякаш е от това. Сякаш е от плат. И задника на това нещо се върти. Или защо се смееш? А пък на това задника турква. И това е код Немесис. Да, всичките влици са код. Газопиличка. Да. Ръкавичките. Тук, ето, те са надъхани. Имат копия и щит. Животините. И тези ушилата в синя точка. Това е код Архитектур, моята любима. Това страни си едно има ръка на обвен. На какво? На обвен? What the fuck? Повече прилича на носорог. Просто няма такова. Абе, не се знае, те са неопределени. Да, тази е много готина. Тя си сама може да си спалня робот. Да, освен тези двете си спалва робот. Едно момче, отдолу може да го видите. А пък тази вече... Тя е кралицата. Ще я. Тя вече може да изпълни и женски робот, който даже и кафе и носи. Чайче, по-скоро. Като електро? Не бе, Емпериас. Са за електро. Луда ли си? Има и коронка даже. И добре, това е любимата на Ели Код Електра. Ето я. Пак за поличка. Даже не се вижда от бузата. Аман. Диадемката. Малки животинчета. А, това е код Battle Seraph. Вижте да фък косата как е сцепена. Да, има и килограмна коронка. И малко холограма са и таковата. Да, яка е. Да, яка е. Добре. Това е Чунг, киратагата. Някой друг път ще ви разкаже историята. Даже направо май ще направя специално клипче за това. Чунг. Историята. Да. Това е Furry Guardian, what the fuck, вижте, той има дълга коса, а изрично пишеше, че е момче. А тук вече е Iron Paladin, където по дяволите има и токчета. Ако се загледате горе на бронята, и друго има. Ама точката 18 все още я няма отдолу. Да. Iron Paladin, няма значение. Това е Shooting Guardian. Той е пищака. Да, има пистолет. Освен това оръжието има и пистолет. А тук вече са два. Deadly Chaser, what the fuck. Много е готин. Не го харесвам чак толкова, но много е готин. Аз принципно харесвам женски. Да не забравим, че има малко опашчица. Ушаците си казват ушаците. Да, това е Shielding Guardian, ушаците. Ето. Той е пика-пика. И всички на пик-пик. Има отново опашка. И вижте, тя е с панделка. Това не се забелязва. Не се забелязва. Ама, чакай, че се още. Да. А това е Tactical Trooper. Ето е опашката. Седи му като че ли има опашка. Е така, като вратнеш, сякаш има опашка от задника ми излиза опашка. Не на косата. И да. И с него не се занимавайте. Добре. Само да кажа един интересен фактоид. Понеже тук има едно нещо... Откъде да знам? Понеже... тук има едно нещо, което се казва Awakening. С него започваш да блестиш и... дава ти допълнително сила и такива глупости. Този герой... Февър е само когато
партито ти го направи. Този герой, когато има, то понеже се събира в 3 кръгчета, когато има и 3-те кръгчета, този герой се превръща в дракон. Ако говорим за тази еволюция, тя конкретно се превръща в дракон и с крила, другите без крила. Но това се превръща и с крила. След малко, долу някъде тук се видя. Ето. Не знам, някъде се видя, не знам. Добре, това е Ара. Много яка. Много яка, да. Наскоро пусна трета еволюция, тя е на герой. Това е Литъл Хисен. Ето я. Тя се води бялата Ара. Или поне така и викаме. Ето я и съкра Девнам. Има топче на косата. Да, тя има топче на косата. Това е Литъл Девил. Мен ме кефи нея. Ето я, черна. Да, това се води черната. А това е Ямапача. Ямаржа, моя грешка. Така. Ето. Да, има токчета. После ще разкажа нещо интересно и за нея. Тя като чънг, когато събере 3 кръгчета, обаче нали, не става на дракон, а става на девопушата лисица. Да. И това е новата Little Spectre, моята любима. Тя е смеска между черното и бялото. Ето, горе черно, долу бяло. И има две различни очи. Добре, мислим, великите умове мислят еднакво. Не мога да споря. Да. И ето е Асура. Има панделка. Ето го черното и бялото. Уху! Пак нещо интересно. Първото, което е, тя с точно тази еволюция, като има едно кръгче от тези за Awakening-а, може да му викате Power или нещо такова. Ние му викаме Ulti. Да, е нещо такова. Точно тя с едно става с 3 опашки, с 2 става с 6 опашки и съответно с 3 9. И интересното е, че този герой има едно нещо, което се казва Secret Art. Да. Комбо от атаки, които ти правят още една атака. И всяка от тях е с определено животно. Първата е с тигър, втората е с вълк, а пък тази е с деветоопашата лисица. Може някъде долу да го видяхте, като там една лисица скачаше тука. Да. И това е пак един нов герой, още се добави трета еволюция, това е Елисис. Сестрата на Елсов, по-голямата. Ето я. Въртя тук като луда. И вие ли свят бе? Така. И тя има железни обувки. Да, това между другото забелязвах до сега. Така, това е първата Saber Knight, моята любима. Тук леко желязото си отива. Но нищо. Ще се върне. Винаги се връща. Да, вързва си косичката. А това е Grandmaster. Ето, горе, малко отгоре над пръстите има желязо. Така. И да, има и вързана така на плечици и тук пусната опашчица. Така. Така, това е Пиронайт. Така. Да, и на нея помти ръката. Всъщност, честно казано, еволюциите нейните и на Елсворд си приличат. Да. Да не кажа, че са еднакви. Така, тук така върна с фланките. Ще кажеш, че ще я вързват някъде. Ще я обесят с надолу главата, вързана за кръста. Да, като вица един човек тръгнал да се беси и се вързал се за краката и седи с надолу главата и отива един човек до него. Какво опиташ да направиш? Да се обеся. Защо не се вържа за върта? Ми не мога да дишам. Да, нещо такова. И това е Blazing Heart. Вижте я с отиена. Много маки. Някой момент ме кефи в първата. Има и търналещи на косата. И отзаде сякаш това е сгорено. Да, ето тук долу по якото, сякаш е изгорено. Ето меча, помти ръката.
Има герданче. И да, това е от нея. И това Влиза си в Elder 6. Добре. Да, тук като влизаш има сървъри. Определени. И просто влизаш. Не, обаче не като в Minecraft IP, ви просто определени раздели. Still waiting for Ellie. Ето я. Ето я и нея. Махни бе череп. Няма. Защо? Трудно. Чуеш. Добре, кажи, че... Сега, така ли изглеждам по-добре? Чакай. Мгм. Или така? С черепа си по-крипи. Обаче сега... Понеже си моето мума, свали го. Ей! Имаш наука, вижте я. Ами, добре, айде, това беше от нас. Да, в следващия клип ще покажем как се цъфкаме. И добре, това... Това беше от нас. Така, това е от нас. Довиждане!